един талант, един доста добър талант съм поканила в предаването Младите на Добруджа. Александър Танев е неговото име. Той е популярно в България. Мнозина знаят кой е той. Български певец. Има го даже в Уикипедия, ако отворите тази страница там. Добре си ми дошъл. Радвам се, че три е поканата. Александър Танев в момента е известен с това, че изпълнява ролята на Уили Уонка в спектакъла, по-скоро в мюзикъла на Лана Анцаридзе и музикален театър Дея, Чарли Шоколадовата фабрика. Каних ви преди известно време с нея двамата тук. Кажи ни първоначално как мина спектакъла и избъднаха ли се твоите очаквания? Спектакълът мина доста добре, според мен и според много други хора. Първата премиера, която направихме на 24-ти, всички преди нея бяха притеснени, навсякъде се бягаше, в последният момент се решаваха някои неща, дали всичко е подготвено за премиерата и така нататък, но слава на Бога всичко мина както трябва, с много усилия, много трудно, но факт, че мина и хората останаха доста доволни. Оправдаха ли се твоите лични очаквания? Да, определено се оправдаха. Направихме това, което наистина искахме, а това е най-важно. Чух много добри отзиви за тебе. Мои познати, които са били на спектакъла, казаха, имат страхотен солист. Да, благодаря. Така, започнал си да пееш много рано, още на 8 години. На 8 години, да. Да? Започнах в Балчик, общински детски комплекс. При моята вокална педагожка Мила Маврова, при която и до ден днешен хоря на уроци при нея. Но в момента актьорското майсторство и театърът ми е на първи план. Защото мислиш, до година като завършиш, да кандидатстваш в надвис, нали така? Ами, поне за сега да. Може ли нещо да ти промени решението? Ами не знам, аз никога не казвам категорично, нали, какво... Никога не казвай никога. Ами да. Учиш в 11-ти клас в физикова гимназия с немски. Бяхме си говорили предварително, че това не е много успешен избор на език, но какви ти бяха желанията? Защо? Защо немски? Ами аз исках в физикова гимназия, понеже с пеене тогава се занимавах. Участвал съм в доста състезания, получавал съм много награди, телевизионни състезания също така и сметнах, че това да учиш език си е едно богатство и че пеенето никога няма да ме изостави, че няма да спра да си хоря на уроци и така нататък. И това беше най-добрият вариант за тогава да започна да уча някакъв език. И понеже каза, че си знал английски, по-добре да научиш допълнение още един. Не съм казал, че знам английски, но просто немският, майка ми е учила немски и родителите ми имаха много голямо, много повлияха на моя избор. И така реших да запиша немски, но ето че като пораснах, сега имам свое собствено мнение, мога да решавам някои неща сами и не смятам този избор за най-удачен и най-добър, който направя. Което обаче по никакъв начин не ти пречи да го научиш като хората, нали така? Е, да, да. Не е скучен език немски, има много литература на немски. Изобщо не е скучен, много е интересен, но не е за мен. Ти едно дете ли си или имаш брат? Имам брат, казва се Никола Танев. Той също участва в Чарли Шоколадовата фабрика. Така ли? Изпълнява ролята на Майк Тиви. Детето, което в телевизионната зала си отива през телевизора, се смалява. И да, това е неговата. Брат ти може ли да пее като теб? Има ли същите заложби? Ами в... Чарли Шоколадовата фабрика, като правихме записите за песни, той участва в доста от записите, но в момента неговият глас мутира и не пее кой знае колко добре, но може да пее. Той на колко е години? Той е на 14 години. Да, и също учи в езикова гимназия. По пътя на батко? Да. Вие знамете ли живеете в момента тук в Добрич? Да. Двамата сме, за да пътуваме от Пълчик до Добрич. Абсолютно всеки ден живеем тук в Добрич сега. Обаче преди това ми казаха, че когато си започнал в детската музикална школа, театралната школа на Лана Анцаридзе, да си пътувал от Пълчик до Добрич? Тогава си пътувах, да. Обаче по-късно намерихме квартира тук и сега оставаме там. Да, за да не... И как се справяте, две момчета? Ти ли си шефа в къщата? Ами... Всеки се е шеф по-своему, няма точно определен шеф.
Ти стана популярен с ролята на Питър Пан. Да, да. Това стана кога? 2011 година? 2010-2011, да. Мисля, че след участвах в кастинг телевизионен феномени, оттам спечелих и изиграх ролята на Питър Пан в мюзикълът, който се излъчи по БНТ. Има го и в YouTube. И да, оттам се надъхах да се занимавам с актьорско майсторство и оттам тръгна моята мечта, че един ден искам да стана актьор и да се занимавам с всичко това, което видях до момента и ми показаха там. А не те ли интересува режисьорското майсторство? Нещо, което на тебе мисля, че ще ти пасне. Да, да, абсолютно всичко свързано с кино. Аз искам да обхвана адски много неща, да науча много неща и в момента доста се интересувам и се опитвам да създавам свои проекти и така нататък. И да, това ме влече. Не само актьорското майсторство, режисура, пиша също така и сценарии. Като цяло всичко свързано с това. Лана каза, че голяма част от тези песни, които сте измислили, за да покриете Чарли, шоколадовата фабрика, са твое дело. Ами да, наше дело. Или общо дело. Общо дело, да. Общо дело. Всяка една песен е предназначена за отделна сцена от Чарли Шоколадовата фабрика, от спектакълът. И под тази ситуация, за която е предназначена песента, измисляме двамата текст, помагаме с рими и така нататък. Да, изцяло наша обща работа, изцяло ние двамата сме направили. С една дума, ако сега спектакъл наистина има много голям успех, заслугата е на двамата. Вие сте двамата, които ще оберете лаврите. Има. Абсолютно всеки е замесен в направата на целият този спектакъл, понеже с декор и така нататък. Даже моята приятелка Симона Райчева се занимава с сценографията, измисля цялата сценография на целият спектакъл и по тази сценография всъщност се прави декорът. А Симона също ли ще кандидатства с тебе в надфис? Иска да се занимава с сценография, с анимация. Тя е художничка и се развива много добре в тази насок. Mm-hmm. Обаче с това иска да се занимава. Аз знам, че свириш на пиано, учил си живопис или само си ходил като дете? Рисувам и все още рисувам, но пианото така и така не го развих до степен, в която мога да кажа, че свиря на пиано, че съм пианист. Но да, свирил съм, ходил съм на уроци по пиано и на уроци по рисуване. Какви други интереси имаш? Какво ти е хубаво да правиш? Ами, чета много книги, гледам страшно много филми и като цяло училището ми е на малко по-така зарен план и изцяло в момента се занимавам с спектаклите, това, което имаме да изнасяме, с премиери и така нататък. Това ти е по-интересно? Това ми е интересно. Мечтаеш ли да си завършил вече и да започнеш да влезеш в реалния живот? Ами да. Да, всъщност. Да започна да уча това, което искам, да. В момента да. Така. Кой ти е най-яркият спомен от всички тези? Аз прочетох, че имаш 7 гранд. При може и да са станали повече, може да е стара информация. Ами... Много са то. Знам, Румъния, Сърбия, къде ли не си участвал? Ами да, в чужбина, в Москва, скоро бях в Малта, скоро преди една година. И да, много награди имаме от чужбина. В телевизионно предаване в Румъния съм участвал. Next Star, тук в България Големите надежди. Детската Евровизия също си бил да, в... Да. И... После имаш в Сърбия, но участие си се взел гран-при там. Да, да не ги мислям, да не ги бъдам. Няма да ги умотаваме. Повече, но кой ти е най-яркият спомен от всичко най-яркият това? Най-яркият спомен? Питър Пан кастингът, понеже там спечелих с песен и малка сцена. И там изцяло с песни беше моят кастинг.
И когато спечелих на сцената, като казаха моето име, че като осъзнах, че ще изиграя ролята на Питър Пан в мюзикълът, който ще бъде излъчван по телевизията, че ще стане страхотен бум, тогава е най-яркият ми спомен. И какво си каза? И се развълнувах адски много тогава на сцената. Майка ми също, абсолютно всички, цялото ми семейство. И просто беше като една сбъдната мечта тогава, защото мечтата ми наистина беше да спечеля, да имам възможността да изиграя ролята на Питър Пан и, то, и тя се осъществи и беше уникален момент. Рок ли е любимата ти музика? Слушам много различна музика. Хард рок, метал и много различни стилове, на които даже името не знам на някой от тях. Но какво обичаш да изпълняваш? Обичам да изпълнявам предимно, да, хард рок, рок, поп. И обичам саундтраци от филми, намирам много и слушам също така и за, в някои от моите проекти. Това също ми е много любимо занимание, да намирам музика за неща, които правя за видеоклипове, да ги обработвам така нататък. То много хора се занимават. Харесваш, предполагам, нещата, които те карат да се смееш, щом като един от любимите ти герои е Чарли Чаплин? Ами, или това е вече, да, нещо в миналото? Не в миналото. Това е бащата на киното. В крайна сметка един ярко изграден образ от него, скитникът, който е една икона в киното и навсякъде по света. Да, мой любим актьор е, понеже от него започва абсолютно всичко, което днес можем да наречем кино, телевизия и така нататък. Това е, то е просто сътворило. А нямаш ли желание да отидеш да учиш в чужбина? Като повечето твои връстници? За чужбина в момента не мисля. Първото нещо, което искам да направя, е да стана актьора от там насетне, къде ще отида и с какво ще се занимавам. Е съвсем отделен въпрос, който е много надалеч в бъдещето, но в момента искам да просто да стана актьор, да завърша и евентуално, ако ми хареса още нещо, да завърша и това, но в България. Още нещо, какво да разбираме под още нещо? Нещо свързано с киното? Нещо свързано с киното, да. Понеже се занимавам с сценарии и така нататък, даже едната пиеса в Младежкият център за Хари Стоянов, която изиграхме, това не беше първата пиеса, която направихме с Лана и с останалите, беше After Party. За After Party бях вдъхновен от идеята на Лана. Тя каза, че пиесата ни, това, което трябва да, което ще изиграем, иска да бъде свързано с хора, затворени в една стая и да проследяваме тяхното емоционално състояние, като са затворени не по собствено желание в тази стая. От тази идея се вдъхнових и написах сценарият за After Party, така се казва нашата пиеса. И оттам се запалих каквито и да е неща, разкази, кратки истории, просто мои представи, например, за някакъв филм. Се ги записвам, обаче до сега нямам нещо напълно довършено, освен After Party. Това After Party всъщност е първото нещо, което това довърших. Е първото, да. Да, имам и много други сценарии, които само съм започнал, но в близкото бъдеще се надявам да се реализират. А кое ти е най-любимата тема? Клоня повече към странното и към необикновеното в едно човешко състояние. Да питам за Лана, ти ли отиде при нея или тя те откри? Ами аз в началото на учебната година, 2016-та, се записах към Младежки център за Хари Стоянов в клуб театър. Оттам разбрах, че ще има такъв клуб и аз исках много да се занимавам с театър тогава. И се записах там. Лана ни беше преподавателка, там с абсолютно всички останали. И по-късно разбрах, че Лана има и детски музикален театър Дея.
И от младежка се записах и към нейният театър и така се осъществи с двата театъра, да. Връзката между вас. Добре, че ли Бълчик? Ами в Бълчик много рядко се прибирам по принцип. И си седя в момента в Добрич, понеже училище и така нататък, приятелите ми са тук, излизам, нали, имаме свободно време, освен театрите, но си избирам Бълчик, понеже като по-спокойно място и без да обиждам. Няма, никой няма да се засегне от това. Гледката ми от Бълчик е по-хубава, така да го кажа. И да, избирам си Бълчик, аз съм си от Бълчик и винаги ще си бъра от Бълчик. Какво искаш да пожелаеш на хората, които са в момента с нас? Ами искам да ги призова. Който изпитва толкова голяма обич към театъра, колкото мен и към киното, да без абсолютно никакви притеснения, да заповяра при нас в театъра. Ти искам да призова колкото се може повече хора да се занимават с това без никакви притеснения, без това, че нещата, които ги мислят и искат да осъществят и да и са им мечти, че реално могат да се осъществят тези неща, при положение, че Чарли и шоколадната фабрика до преди една година беше просто една мечта. И един от най-амбициозните проекти като цяло на детски музикален театър Тея. Искам да кажа на хората, че това не е невъзможно и че реално може да се осъществи, имайки предвид Чарли шоколадната фабрика, и да заповярат при нас, всеки с обич към театъра и киното, да дойде при нас, да споделяме тази обич заедно.